Казвам се Мира Маркова и съм преподавател в Историческия факултет на Софийския университет. Повече от десетилетие се занимавам с изследване на градската култура, на градското пространство, на връзката между историите на хората и историите на града. И през последните години, благодарение на националната програма Културно-историческо наследство, национална памет и обществено развитие, която се изпълнява от Софийския университет Свети Климент Охридски, заедно с партньори и се ръководи от професор Ана Мария Тотоманова, имам възможност заедно с един млад екип да фокусираме или да се опитаме да фокусираме общественото внимание върху проблемите на индустриалното наследство. Или по-скоро на нашия стремеж е да акцентираме върху ревитализацията на това индустриално наследство. Разбира се, с погледа на един хуманитарист, който използва новите методи на дигиталната хуманитаристика. Какво ще рече ревитализация на това индустриално наследство и какво е всъщност дигиталната хуманитаристика? Ние се опитваме да направим приложна наука, а именно всеки един от жителите на нашия град да може чрез мобилните приложения на телефона си или дори чрез други платформи да добие представа за истинския облик на това индустриално наследство. То е и културно наследство и е елемент от общественото развитие. Защо? Защото според нас това е един от най-добрите примери за модернизацията на българската държавност в края на 19-ти, началото на 20 век. Модернизация, която е категорично обвързана с европеизацията. И естествено, държавната политика също е вървяла ръка за ръка с този тип обществени пространства или революционизацията на тези обществени пространства. Ето имаме примера на банята, тази прекрасна софийска минерална баня, която е дело на архитектите Момчилов и Миланов. Построена е през 1913 година. Пострадала е изключително много при бомбардировките от 1944 година над София. Впоследствие 50-те години е възстановена и работи активно към 1986 година, когато, предполагам си спомняте, това пространство се превърна в един от маргиналните елементи на нашия прекрасен град. Пространство на разруха, тънеше в най-ужасен вид. И благодарение на стремежа да се даде нов облик, нов почин на това пространство, нов вид, добихме нашия прекрасен музей. На 17 септември 2015 година бе открито това ново пространство. Ето е един от успешните примери за ревитализация на едно културно наследство. И нашата програма е ориентирана точно в тази посока. Нов вид, нов облик, но едно практично пространство. Не само да остане затворено в рамките на архивите, на музеите, на аудиториите. Целта на нашата програма е да излезем извън аудиториите и да привлечем хората към тази програма, да видят онова, което е било преди това и онова, което ще остане след нас. Защото, бих казала, в съвременната ситуация се намираме малко в сякаш епохата на Васил Априлов, който бидейки, мислейки себе си, даже не бидейки, мислейки себе си за грък, трябва да извърви един дълъг път към себепознаването. Сега ситуацията с българското общество е горе-долу същата. Той трябва да извърви своя път към себепознаването, а хуманитаристиката има своето задължително място. Защото хуманитаристите са до някъде, бих казала, и нещастни хора, тъй като те имат отговорите на всяка ситуация, знаят какво ще се случи, ако се следват определени решения. Но техният най-голям принос към обществото е, че предлагат решения. Така че за мен
Програмата е изключително ценна именно с нейната приложност, с връзката, която прави между града, жителите на града, хората от града, тези, които дишат с нашия град и онова, което предците ни са оставили и онова, което ние можем да оставим на тези след нас.